разузнаване, вестник Sydney Morning Herald. Тази формулировка дава възможност на американските власти да го третират съгласно законите на войната. Тоест основателя на Wikileaks може да бъде убит, задържан под стража без съд и следствие и други, коментират специалисти. По-рано днес Асанж се обърна към представителите в Общото събрание на ООН в Ню Йорк. В видеомост от еквадорското посолство в Лондон той критикува американския президент Барак Обама за потъпкването на свободата на словото. Ръководството на ЦСКА обяви цените, при които феновете на клуба ще могат да наблюдават Радио FM+. Новини. Времето е предимно слънчево и топло с увеличение на облачността в планините на Западна България. Температурите са по-високи от обичайното и максималните им стойности са от 28 до 33, София 29 градуса. Слушате новините в 16 часа, аз съм Кристина Цветкова. Министър-председателят Бойко Борисов даде специална пресконференция по темата Белене. Той съобщи, че е поставил 7 условия и когато те бъдат изпълнени, тогава заявилите инвеститорски интерес към АЕЦ-а могат да се срещнат с него. За сега не е известно какви са фирмите. Относно евентуалното привличане на бившия управител на ЦСКА. Времето за слънцето и облаците. Утре ще е предимно слънчево и топло. Времени увеличение на облачността ще има над крайните източни райони, след обяд и над планините в Западна България. Само на изолирани места в планините може слабо да превали. Максимални температури между 29 и 34 градуса. Чухте новините в 16. Това е Радио Enjoy. Само хитове. Прокурорски екип за борба с измамите в целия Евросъюз. Идеята ще се обсъжда до година. Очаква се поскъпване на месото и местните продукти с 15% от следващия месец. Това обяви председателят на Асоциацията на месопреработвателите Кирил Вътев. Той заяви, че всеки производител само ще... За мен е удоволствие. За мен също. Не само за това, че те виждам, а и защото прочетох нещо изключително интересно в септемврийския брой на списанието. И то... 32%. В Русе 32%, в Силистра 30%, в Добрич 28%, по Черноморието между 23 и 25 градуса. До края на деня промяна не очакваме. Ще остане слънчево, във вътрешността почти тихо, по крайбрежието със слаб източен вятър. Максималните температури близки до тези, които вече изброих. За вътрешността на района 30-33, за крайбрежието около 25 градуса. Чухте новините на Радио Шумен в 16 часа. Радио Шумен. Точно и на време.